Следва рубриката ни Моят живот и днес ще си говорим по темата за забързания метаболизъм. Възможно ли е това с правилно хранене и правилен хранителен режим? Ще разберем от специалиста по йога и хранене Яна Данаилова. Яна, здравей, добре дошла. Здравей, Криси, благодаря. Има ли наистина такива храни, които карат метаболизма ни да работи на по-бързи обороти, или това са някакви митове? Не, съвсем не са митове. Има храни, които могат да ни помогнат да забързаме метаболизма, но нека първо да предлагам да внесем малко яснота какво е това метаболизъм и защо толкова много искаме. Надявам се да няма хора, които да не знаят какво е това. Процесът, при който храната се трансформира в енергия. Някои хора се раждат с генетично по-бърз метаболизъм от други. Те са облагодетелствани, но моят съвет е да не лежат винаги на стари лаври, както се казва, тъй като метаболизма към 20-та година се забавя. Това е свързано с спирането на растежа на тялото и след това при всяко едно десетилетие също наблюдаваме забавяне на метаболизма на тялото, което пък е свързано с загубата на мускулна маса, тъй като мускулната маса така е метаболитно по-активна тъкан от масните натрупвания, а начинът ни на живот, начинът ни на хранене предполага, че с годините, с по-застоелия начин на живот, липсата на двигателна активност, ние губим тази активна мускулна тъкан, която имаме като малки деца и като млади хора, за сметка на не толкова красивата, естетична, по-масни натрупвания, нежеланите от нас зони. Какво можем да направим, за да запазим метаболизма си? На първо място метаболизма се забързва при редовно хранене. 4-5 пъти на ден е така оптималния брой хранения с малко количество храна. Тоест намаляваме порциона, увеличаваме честотата. Също така е много важно да се храним в едни и същи часове и да не пропускаме хранене. Това е много натоварващо. Не, стига. Тялото се научава. Аз не мога да си представя да се храни, просто защото ми е дошъл часа за хранене. Не, ти ще огладнеш. Ти ако си въведеш един режим, тялото ти ще огладнява. То привиква и не е хубаво да пропускаме хранене, защото ето и тайната. Самия процес на храносмилане изгаря калории. Тоест, когато ние се храним, самото храносмилане изгаря определени калории. Най-важното е, за да не трупаме маса, естествено енергийния приход да бъде по-малък от енергийния разход. Това е закон. Закон естествен във физиката. Тук, естествено, идва и двигателната активност. Двигателната активност забързва метаболизма. Не само чрез повишаване на кръвообращението, повишаване на снабдяването с кислород на клетките, повишаване обмяната на веществата, ами с това, че наистина изграждаме мускулната маса. Както казахме, мускулната маса е метаболитно по-активна тъкан в сравнение с масните депа. И колкото колкото по-поддържан един човек, колкото повече мускулна маса има, той толкова повече калории хаби тялото му дори в покой. Много е важно също така активния сън, активната почивка. Недоспиването забавя обмяната на веществата, оттам води до затлъстяване и наднормено тегло. Апелирам, лягайте си на време, спете, почивайте, отделите време за сън. Дори да не е на време, дори да преминем 10-11 часа, важното е да имаме поне 7 часа. Примерно, аз примерно спя по 6, но на мен тези 6 часа ми стигат напълно. Всеки човек е различен. Някои с 6 часа няма да са му достатъчни. Може би моя ритъм е такъв дълго време. Аз съм свикнала да спортувам активно сутрин рано. Ставам и стартирам деня си с сутрешна йога практика. Въвела съм, по този начин зареждам тялото си с енергия, тъй като най-малко изпълнението на комплекса от Слънчевия поздрав. Йога наистина е един той не е спорт. Йога е, винаги сме си говорили, че това е учение за здраве, но физически аспект на йога подпомага забързването на метаболизма, тъй като подпомага изграждането на мускулна маса, огъвкавяване, отключване на блокажи, така че препоръчвам с открито сърце и с две ръце. Освен ежедневните двигателни активности, които ние извършваме в ежедневието си, примерно може да заменим изкачването с асансьор, с стълби, да слезем една спирка по-рано от автобуса или да не вземем колата, защото всяко едно движение е разход на енергия. И колкото повече се движим, толкова по-здрави сме ние. Ако се върнем на храненето, разбрахме, че препоръчително е 4-5 хранения с малки порции, но все пак значение има и самата храна, която ще поемаме. Как да бъдат разпределени храненията и кои са тези храни, които стимулират метаболизма ни да работи по-бързо? Веднага се сещам за джинджифила, който освен противовъзпалително действие, изключително подходящ в зимния сезон, ни помага да отслабваме. Да редуцираме теглото си. Наистина той има така очистително и диуретично действие. В негова помощ също така бих добавила зеления чай.
Той изключително, освен че е полезен за здравето, известен е със своите антиракови действия. Също така ускорява метаболизма и консумацията на около 5 чаши зелен чай на ден може да така подпомогне загубата на около 1-2 кг телесна маса в рамките на 1-2 месеца, абсолютно неусетно за нас. Кажи обаче, като говорим за чай, можем ли да заместим водата с чай? Има един такъв момент, че водата си е вода и не трябва да я заместваме с нищо. Естествено е добре да консумираме и чай. В чая все пак, дори в зеления, има кофеин. Така че не следва да прекаляваме. Хубаво е, примерно, да стартираме деня си с топъл чай с лимон. Зеления чай добре да се комбинира с лимон и с джинджифил. Може да сложим и куркума. Тогава вече става наистина здравословна бомба. Да. Но водата си е вода. Хубаво е, водата именно също забързва метаболизма. Трябва да се хидратираме. Освен, че забързва метаболизма, тя изхвърля и токсините от тялото ни. Е много важно да поддържаме перисталтиката на червата си. Тоест всички храни, които повишават перисталтиката на червата, забързват метаболизма. Тук идват всички храни богати на фибри. Семената, костилките, обвивките, т.е. плодовете и зеленчуците са незаменими при една диета, която цели забързване на метаболизма, поддържане на едно добро здравословно състояние и на оптимално тегло. Верен съюзник в засилване на метаболизма също са и лютите чушки. Не е мит това. Не е мит. Един вид се отделя хормон на стреса от това, лютото капсаицин се казва това. Вещество, което съдържат лютите чушки, изобщо всички термогенни храни, които загряват тялото ни. И те са в състояние да ускорят метаболизма ни с така няколко процента. Даже научни изследвания сочат, че при консумацията на такъв вид храни, разходът на енергия за храносмилане, само това, че включваме примерно една люта чушка, се повишава 4-5% на хранене, което си е прекрасно. И като каза разхода на енергия за храносмилане, знам, че има такива храни, които самия процес на храносмилане общо взето е равен на количеството енергия от храната и реално непълнеем от тях. Кои Даже са те? има и отрицателни храни. Примерно броколите. Храносмилането изисква по-голям процент енергия, отколкото те ни носят като калориен прием. Примерно броколите на 100 грама има 20 калории. Отделно те са богати, освен на всичките си полезни вещества, знаеш, че те съдържат също антиракови вещества, те са богати на калций. Калцият е верен съюзник при борбата с излишните килограми. Тоест, добре е да консумираме храни богати на калций. Броколите имат и витамин С, който пък подпомага усвояването на калций. Аз съм привърженик на калция, който естествено си набавяме от растителни източници. Тук идва и сусамът. Лененото семе също е верен съюзник, тъй като то пък е изключително богато на фибри. То, знаеш, образува една слузеста течност в нашето тяло, набъбва, обира шлаките, засилва перисталтиката на червата и подпомага изхвърлянето на всички токсини в тялото ни. Друга храна, която можем така да включим в менюто си, е канелата. Канелата пък тя понижава кръвната захар и подпомага усвояването на клетките от глюкоза. Тоест, храната, която консумираме, не се задържа под формата на мазнини, но не трябва да прекаляваме и с канелата. Значи, трябва умереност. Колкото и да е полезна една храна, не бива... Така ли, че не можем да ядем само канела, но една-две лъжички няма да ни навредят. Да, една лъжичка на ден е прекрасно. Моите любими водорасли, те са прекрасен източник на протеин. Когато си говорихме за храни, които отнемат повече енергия за тяхното храносмилане, тук идва протеинът. Протеинът, моя съвет, естествено от растителен произход. Говорим за всичките варива, пълнозърнестите храни, които са с нисък гликемичен индекс и засищат тялото ни и ни носят хубава енергия, т.е. избягване на бързите въглехидрати. Като каза въглехидрати, знам, че за да шокираме организма, ако държим един нисковъглехидратен хранителен режим, е добре да зареждаме през определен период от време. Чувала съм за 4 дни, така ли? Тоест, ако 3 дни се въздържаме с изключение на плодовете и зеленчуците, разбира се, но те не са чак толкова богати на въглехидрати, да включим някаква въглехидратна храна на 4-тия ден. Някои хранителни режими, именно за да шокират организма, включват така наречения cheating day, в който ние си позволяваме да ядем
по-нездравословна храна, да кажем, или по-бързи въглехидрати, за да изкарат тялото от това русло, в което ние сме свикнали да приемаме нискокалориен прием. Аз самата не препоръчвам, или изобщо на моите клиенти и за себе си, аз не изключвам въглехидратите от моето меню, тъй като според това, което аз съм учила като нутриционист, здравословният порцион на един човек следва да се състои от следните пропорции. 50-60% въглехидрат, който е източник на енергия, около 20, максимум 20% протеин и 15-20% здравословни мазнини. Тоест нисковъглехидратните диети са изключително вредни. Предупреждавам, водят до рязка, бърза редукция на теглото, но са със сметка на здравето. Аз имах предвид... Да, разбрахте, но... Изключваме, разбира се, пици, спагети, друг тип бели брашна като въглехидрати. Да речем картофите, ориза за хората, които ги консумират. Един добър вариант, защото не можем да караме само на зелени салати, не, в никакъв случай. Картофи, черен, пълнозърнесто рис, всичките зърнени храни като киноа, амарант, елда или гречка, така наречена нахут, включваме бакла, грах. Това са ни прекрасни източници, както на въглехидрати, така и на прекрасен растителен протеин. Менюто ни трябва да е изключително балансирано. Да се храним редовно, да се храним разнообразно, защото тайната на здравето е в разнообразието. Колкото и да е полезна една храна, тя не може да ни набави целия спектър, широк спектър от полезни и жизненно важни витамини, минерали, микроелементи, от които се нуждаем. Отделно трябва да слушаме тялото си. Ако почувстваме нужда наистина за бързи въглехидрати, за нещо сладко, паднала ни е кръвната захар, за да ни спаднем хипогликемична криза, е добре, примерно след тежка тренировка, хората с ниско кръвно, трябва да внимават, или хората, които са в преддиабетно състояние, ние с теб си говорихме, трябва да приемат някакъв бърз въглехидрат. Въпрос вече е на здравословни алтернативи. Какво можем да изберем? Може да изберем сушени плодове, може да изберем черен шоколад, той е изключително полезен и пълен и богат на антиоксиданти, дори забавят процесите на стареене. Така че за нас, дамите, защо да се отказваме от удоволствието и изкушението, наречено шоколад, пък може да си приготвим и суров веган шоколад, знаем как. Знаем, да, ти ни даваш различни рецепти. Обаче, въпреки всичко, така или иначе тръгнахме да развенчаваме митове. Важно ли е закуската да е така най-калорична, в нея да има най-много въглехидрати, така че да сме заситени от сутринта и след това потребността ни от храна да намалява, или това отново е поредния мит? Сутрин трябва да сме на по-лека храна. Какво препоръчваш? Лично моят съвет и лично моят режим и това, което аз следвам вследствие на доста богатата литература, която съм изчела по въпроса, включително и йога учението, сутрин стартираме с изчистване. Тоест стартираме с топла вода, с лимон, с разтоварващ режим, с плодове и зеленчуци, най-много ядки семена, които могат да се включат. Добре да се консумират фрешове или пресни приготвени смутите, богати на фибри, които да изчистят. Според принципите на разделното хранене също тялото се чисти от 4 часа през нощта до 12 часа на обяд. Тоест тогава е времето, в което ние трябва да заредим тялото си с витамини, минерали, под лесно усвоима форма, а не да го товарим с тежко усвоими храни. Когато огладнеем на обяд, вече можем да включим някое ястие, което е въглехидратно или на по-сериозна протеинова основа, и вечерята съветвам, естествено имаме още едно междинно хранене, което е добре, ако е плод, да бъде на отстояние поне 2-3 часа от обяда, и вечерята естествено препоръчвам да бъде по-лекичка. И няма такова правило, като не трябва да се вечеря след 18 часа или след 19. Не, няма такова. За всичко зависи от индивидуалния режим на всеки един човек. Ако ние си лягаме в 12, т.е. може да едем 3 часа по-рано. Няма никакъв проблем. Въпросът е да не се нахраним в 10 и да си легнем 10:30. Това е вредно. Понеже така не, че говорим и за часове, какво трябва да е отстоянието между отделните хранения? Ти спомена плодовете 2 или 3 най-добре часа след основно хранене. От гледна точка на ферментационните процеси, които са свързани с храносмилането на плодовете, но между основните закуска, обяд и вечеря. Ако сме консумирали месо, повече, 4 даже не бих препоръчала, ако сме консумирали месо, да ядем след това плодове под никаква форма за целия ден. Всичко зависи от количеството и от правилната комбинация. Ако се храним разделно и се храним с малко количество, т.е. малка порция, тялото ни много лесно ще храносмила поетата храна. Няма да има именно такива процеси на задържане, застояване, ферментация в стомаха, и тогава можем да ядем по-начесто. Моят съвет е
Ако не можем да спазваме принципите на разделно хранене и да огладняваме през 3 часа като бебетата, да слушаме тялото си. Никой няма панацея, няма всеобща рецепта за здраве. Това, че за някой е полезно да се храни по 5 пъти на ден, не значи, че за друг е полезно. Той може да се храни по 4. Въпросът е винаги да спазваме едно правило. Да ядем, когато сме гладни. Тоест да ядем, когато чувстваме наистина нуждата си от храна, а не когато ни се прияде с, водени от желанието да изпитаме удоволствие от вкусовите си рецептори. И нека избираме храната си така, че тя наистина да ни носи живот. Тоест да се храним, за да живеем, а не да живеем, за да ядем. Това е много важно правило и ако успеем да свикнем и да се научим да консумираме така храната, че тя освен наслада да ни носи и здраве, ефекта върху нас, върху качеството ни на живот, върху това, че ще съхраним младостта си, свежестта си, тонуса си, енергията, ще оправдае всяко едно усилие и отказ от някоя друга джънк храна, защото на всеки му се яде и наистина коства усилие да спазваш един балансиран режим. Но аз винаги казвам, не трябва да бъдем прекалени светци. 80/20 е добра така комбинация. 80% от храната ни трябва да бъде наистина безупречна и 20% може да посъгрешим. Освен това сме хора, освен това излизаме, общуваме. Не можем да бъдем вечно ограничени, вечно на диети или вечно да се лишаваме. Важното е да се чувстваме и щастливи и да бъдем здрави, защото всъщност няма как да бъдем щастливи без да бъдем здрави. А пък храната идва и от храненето. Да, от храненето, движението и от начина ни на отношението ни към света. Безспорно е важно да хапваме плодове и зеленчуци в достатъчни количества. Много по-лесно е сега, наистина, когато и времето се затопля. Можем ли, развенчаваме митове днес в този разговор, можем ли да напълнеем, ако ядем само плодове и зеленчуци? Ако прекаляваме с плодовете, да. Моят съвет е, зеленчуците може да ядем по-неограничено, примерно 5-6 порции на ден съвсем спокойно, особено ако са зеленолистни. Даже имайте предвид, че дори зеленолистните са отделна категория. Те са неутрални. Те могат да се комбинират спрямо принципите на разделно хранене с всяка една друга хранителна група. Нали, говорим зеленолистни, разграничаваме от зеленчуците. Но плодът е плод. 2 порции на ден са абсолютно достатъчни. Примерно една чаша портокалов сок от 250-300 мл задоволява нуждата ни от захар на ден. И не е здравословно да изпием 1 литър прясно изцеден сок от портокал, въпреки че той е много богат на витамин С, въпреки че е много полезен, той съдържа много плодова захар. Така че плодовете свеждаме до 1-2 порции на ден, консумирани предимно сутрешните часове до 12 часа самостоятелно, като не комбинираме несъвместими плодове, т.е. сладки и кисели не се комбинират от гледна точка на ферментационните процеси и също така цитрусите и горските плодове също се ядат отделно. Но тях можем да комбинираме свободно с зеленолистни, т.е. в смутито можем спокойно да добавим зеленолистни по наш избор и да комбинираме с някакъв фреш, който от същата група. Примерно, ето давам лесна рецепта. Ако ще ядем банан, го комбинираме с ябълка. Слагаме магданоз, примерно говоря, форми, в блендера може да сложим някакви семена, лелено, сусам, каквото се сетим и фрешът е от ябълка. Като си говорим за фрешове, привърженик ли си на тези разтоварващи дни, веднъж седмично или веднъж на 2-3 седмици, когато караме само на плодове или пък на фрешове? Да. Това ще навреди или ще подпомогне на развитието и на функцията на нашия метаболизъм? Аз съм огромен привърженик на разтоварващите дни. Естествено, те Защото има теория, че ако всъщност го правим прекалено често, по-скоро ще забавим метаболизма си, отколкото да му помогнем, защото след това имаме нужда от истинска храна и от по-голямо количество. Ами не, аз не съм съгласна с това. Тялото ни се нуждае от почивка. Тялото ни храносмилателната ни система се нуждае от почивка, защото по време на храносмилане ние хабим изключително много енергия, освен за храносмилането и за неутрализиране на вредните съставки в храната, които ние поемаме дори без да знаем. Храната, която консумираме, в по-голямата си част не е свежа и прясна, тя е минала някаква термична обработка или е предварително
преработена по някакъв начин, обогатена с консерванти, с вкусители, с какво ли още не. Тялото ни трябва да се пребори с това нещо. Тоест, то трябва да неутрализира тези вредни съставки, които ние поглъщаме. И постоянното натоварване води до натрупване. Оттам се отключват редица алергии. Защо алергиите са съвременния вид? Защото ние поглъщаме химикали, които тялото ни не е пригодно, не може да се справи. Особено децата с неразвитата имунна система, при тях алергиите ескалират. Всяко второ дете е с алергия в момента. Отделно водата и въздуха, като добавим, и козметиката, която за жал също е пълна с достатъчно сложни за разбиране съставки, ако състава, обръщала си внимание. Олмен, толмен, и много ета. И много ета. Яна, аз ти благодаря много за днешната рубрика.